тази история ще разкажем за Ивелина Борисова. Тя иска да работи, да бъде самостоятелна, да се реализира на пазара на труда, да намери подходяща работа и стабилни доходи. Нека чуем как тя постигна всичко това. Здравейте, казвам се Ивелина Борисова и съм на 28 години от град Монтана. Омъжена съм и имам дъщеричка на 3 годинки. Преди около половин година завърши период от моя живот, моето майчинство и дойде време да си потърся реализация на пазара на труда и да опитам да започна работа. Ивелина е една от тези младежи, които попадат в обхвата на Алина. Гаранцията за младежта. Тя е на 28 години, има завършено средно образование. Тя се регистрира при нас на 23 ноември 2015 година. Когато отидох да се регистрирам в бюрото по труда, бях консултирана за този проект и информирана, че мога да подам документи и да кандидатствам. По гаранцията на младежта се осигурява комплексна подкрепа на младежите, които са без работа и не учат, като в процеса са ангажирани всички институции, включително и на местно ниво – общините. Медиатори се назначават по програма наречена «Активиране на неактивни лица». Младежки медиатор се обръща към тези, които не учат, да се върнат в образователната система, защото без образование няма работа. Ако някой има занаят, а младежка медиатор ги протиква, се запишат в бюрото по труда, защото там лесно може да се намерят подходяща работа за тях. Някои работодател търсят стажанти, т.е. да стажуват, да може да се преквалифицират, за да могат да почнат редовно работа. Завършила съм средното си образование в финансово-стопанска гимназия Васил Левски, специалност производство и обслужване в заведенията за хранене и развлечение. 3 август 2016 година обявено тогава работно място за детегледачка в дневна детска ясла номер 3 в град Монтана. Добрата новина, че мога да започна работа в дневна ясла Маргаритка. В конкретния случай с Ивелина е приложен подхода намиране на работа чрез насочване от трудов посредник, което улеснява младите хора в тяхната успешна адаптация на пазара на труда. Много съм доволна от факта, че бюрото по труда град Монтана разполага с добре обучени кадри, като госпожа Ивелина Кирилова, която работи от 5 месеца при мен, за много кратък период навлезе в съществото на работата и много добре се справя с задълженията, поставени от мен. Вече имам по-голяма увереност, по-голямо самочувствие, че съм си намерила стабилна работа и имам сигурни доходи, по-спокойна съм за своето бъдеще. Ивелина харесва да работи с деца. Това я зарежда с положителна енергия и много емоции. Тя вярва в себе си и оценява възможността, която е получила чрез бюрото по труда в Монтана. Бюрото по труда изпраща професионално обучени кадри. Кадри, които отговарят и дават всичко от себе си, за да върви работата перфектно. Бих посъветвала всички млади хора, които имат желание да се реализират, да са спокойни за своето бъдеще, да потърсят помощ, а в лицето на бюрото по труда те ще намерят такава, защото там нещата се случват бързо и ефективно.